Да, очаквах. Ние сме по лудите мачове. За съжаление, този път не успяхме да вземем нещо. Въпреки, че имахме уникалната възможност да вземем точка от Реал Мадрид, поне на стадион Васил Левски. Уникална атмосфера. Мисля, че публиката остана изключително доволна от това, което видя. Не излъгахме никой с поканата да дойде на националния стадион Васил Левски. Мисля, че нямаме от какво да се срамуваме. Съдията ли попречи да се вземе точка на Реал Мадрид? Поне точка. Ами, чух различни версии. Няма да си позволя да коментирам, защото бях ангажиран с доста неща странични. Не съм гледал всичко детайлно. Нека вие да анализирате. Две различни лица, показа Лудогорец, в рамките само на 4 дни. Дали не станаха вече недостатъчно голям дразнител българските отбори за Лудогорец? Как ви се вижда на вас? Не, вижте, нормално беше при положение, че очаква след 3 дни да се справи срещу тези футболисти, които може би са най-добрите в света в момента. Съвсем нормално е да мисълта ти е да е насочена към сблъсъка с тях. Така че аз не мисля, че нещо, кой знае колко фатално се е случило. Има достатъчно мачове в българското първенство, за да наваксаме с точки и да си преследваме целите. Радвам се, че този мач мина по един сравнително добър начин за нас, тъй като загубихме в резултата, но мисля, че спечелихме симпатиите на още повече българи. Коментирай, ако обичаш, и това, което се случва в другия мач в групата, защото все пак това е лошо за Лудогорец, победата на Базел над Ливърпул. Или? Е, прекалено рано е, може да се окаже не толкова лошо. За момента ние сме в най-неизгодна позиция, това е ясно. Но има още 4 мача, в които всичко може да се случи. И ако нашия отбор играе по начина, по който игра днес, мисля, че може да вземе това, което ни се полага. Мисля, че третото място в групата е напълно реално. Нали, не искам да си мечтая за нещо повече, но вярвам, че с тази игра всичко е постижимо. Надскачате себе си или един нормален процес, който си следва развитието? Е, това е много сложен въпрос философски. Аз не мисля, че надскачаме себе си. Виждате, че при нас нещата върват поетапно. Шампиони, Лига Европа, след това Шампионската лига. Те първа трябва да си поставим още цели, които да постигаме и да радваме тия хора. Защото видяхте и днес националния стадион беше пълен до дупка. Нали? И противно на това, че много хора смятаха, че тези хора са дошли заради Реал Мадрид, съгласете се, че в един момент целият стадион подкрепяше Лудогорец. Понеже рядко изпускаме господин Домовчиев да говори, моля се, кажи няколко думи, какво каза той след матч, защото не успяхме наистина, тръгнал си. Ами аз не съм го виждал. Аз не съм го виждал, аз все още си изпълнявам задълженията. Ще се чуем малко по-късно и ще коментираме, но предполагам, че така е разочарован, защото отбора имаше шанс да спечели поне точка. С хората от Реал Мадрид комуникирахте и така, добър домакин ли беше за тях Лудогорец и София? Аз съм изключително впечатлен от колегите от Реал Мадрид. Проведахме с тях няколко срещи, контактите с тях бяха изключително сърдечни и добронамерени. Дори неочаквано за мен. Изключително позитивно настроени хора. Дори имах възможност пред ваши колеги да кажа, че получихме покана от тях да им гостуваме по време на матч, защото ние имаме какво да научим от този клуб. Изключително високо ниво на организация в Реал Мадрид, от което само ние можем да се учиме и да продължим да се развиваме. Последно да ви питам, сигурно имате информация, добрите изяви на вашите футболисти най-вероятно са продиктували голям менеджерски интерес. Ако след нова година не играете в евротурнирите, може би за някои от момчета тази група ще е така тясна. Има ли вариант да направите някой бомбастичен трансфер според вас? Разбира се, че има. При тези изяви на нашите момчета, предполагам, че интереса към тях ще нараства все повече. Между впрочем,
интерес към тях винаги е имало, но ние поехме риска да си запазим отбора, за да се представим достойно в групите на Шампионската лига. Мисля, че до момента го правиме, въпреки че записахме две загуби, но първата загуба получавах SMS-и от мои приятели с поздравления, сякаш сме победили. Сега телефона ми отново приема подобни SMS-и. Очевидно хората са доволни от това, което показва Лудогорец. И начина по който изпратиха момчетата, и начина по който ги подкрепяха през цялото време, аз съм убеден, че освен в България, ние спечелихме симпатиите и на световната футболна общественост с днешния матч, тъй като знаете, че матча се е гледал в страшно много държави и при всички случаи днес си спечелихме още фенове в футболния свят.